Здравейте на всички! В днешното видео ще си говорим дали не трябва английски за да живеем в Англия. Това е въпрос, който много хора не задават и днес решихме да си поговорим относно това. Естествено, малък дисклеймер, че ние представяме нашата гледна точка и ние говорим основно за Лондон, като извън Лондон нещата могат да стоят по малко по-различен начин. И нека да започваме! Представете си, че аз не знам английски и ви представям един мой работен ден, например, където ставам, приготвям се вкъщи, излизам навън и до спирката, по принцип не срещам никого, но и в този случай пак нямам да срещна никого и съответно не разговарям с никой по пътя. Чекирам се, качвам се в транспорта, пътувам, пак не разговарям с никого, слизам от транспорта и отивам на работа. За този период от вкъщи, докато стигам до работа, реално не съм говорила с никого. Така се случва и в действителност. Много рядко говоря заобщо с някого от вкъщи до работа. Специално, ако е нещо извън телефон. И отивам на работа. Ако работя само с българи, няма да ми трябва да знам английски език. Или ако работата ми е свързана, просто да отивам на работа и да работя, без се налага да разговарям с никого на работа, също няма да ми трябва английски. Та съответно деня ми като човек, който не знае английски, приключва. И ако трябва да отида след работа до магазин, например, е много лесно. Мога да отида в супера, да си избера каквото ми харесва и даже нямам нужда да отида до касиера, а мога просто да отида на self-check касата, да си сканирам нещата, да си платя и да си тръгна. Съответно ще тръгна и по пътя пак няма да срещна никого, няма да разговарям с никого и ще се прибера, например, до вкъщи, където ако живеете в споделена къща, а ако живеете в Лондон, най-вероятно живеете в споделена къща, може да живеете с българи. И другото възможно нещо е, просто не сте длъжни да разговаряте с хората, с които живеете. Може само да кажете хай и приключва, няма нужда да водите някакви разговори с тях, дори да не са българи. Ако излезете навън и не знаете език, най-вероятно ще излезете с хора, които говорят само на български. Съответно, през цялото това време изобщо не ви трябва английски, освен някакви думи от супер елементарно ниво, като hi, thank you и sorry. И това е. Нищо друго не ви трябва. Но това, примерно, ще е сега, така ще е след една година, така ще е след 10 години, ако не разговаряте на английски. Съответно, нека да се представим, че също това всичко се случва, но знаете език. От тук до работа, аз реално с никого не комуникирам, слагам слушалките още в къщи, качвам се в транспорта, или слушам музика, гледам някакви видеа или чета нещо, така че не се занимавам с хората така или иначе в къщи до работа. Но първата разлика следва това, че аз като отида на работа и реално мога и разговарям с хората. По никакъв начин не искам да ви карам се чувствате кофти, ако не знаете език, просто искам да ви представя двата варианта, които могат да се случат и реално се случват. Отивам на работа, разговарям с хората, най-малко с колегите, които са на работа. Винаги има такива small talks, които са супер досадни. Примерно, как ти беше вечерта, какво прави докато стигнеш до работа сутринта и някакви такива неща. Но все пак оттам може да научите някакви допълнителни неща. Има голямо предимство, когато работите с хора, които са живели от дълго време тук или са родени тук, като могат да ви научат на някакви по-специфични думи, на сланг. И така ви преминава деня и комуникирате сам на английски. В предната ми работа имахме едно момиче, което беше българка и винаги говореше на български, дори пред останалите колеги. Аз лично не ми харесва това. Естествено, на работа ми се случва да имам българи пациенти, с които разговаряме и на български, но не обичам да имам колеги българи, защото просто не защото не харесвам българи, а просто гледам от гледна точка на това, че когато има хора, които говорят общ език, например в случая английския, така вие сте принудени да се изкажете, дори да знаете на някакво минимално ниво английски, така че вие сте принудени да трябва да разговаряте на английски. Та свършва работния ден, прибирам се, отивам до супермаркета, но в случая пак мога да си избера и да се чекирам на self-check касата и да си маркирам продуктите и да платя, но примерно ако ми трябва нещо, знам как да си го поискам.
в супермаркета. Ако нещо има някаква грешка и нещо ме излъжат, пак знам по някакъв начин да реагирам на момента и просто да... Винаги е във ваше предимство да знаете език. Примерно следващия етап няма да е... Ние вкъщи живеем с хора, които не говорят български. Съответно, като се приберем, винаги може да скажем две приказки. Както казах, никой не е длъжен изобщо да разговаря с хората, които живее. Но винаги имате тази опция да разговарят с тях, да ги питате нещо. Винаги може нещо да те да са чули, особено сега покрай Brexit. Винаги имаш някакви новини, които някой е разбрал, някой чул нещо, някакви такива неща. Например, следващия етап идва, когато на вас не ви харесва работата или вече сте взели всичко от нея, дали сте всичко за нея и искате да продължите напред. Ако не знаете език, трябва да разчитате на някого, трябва да постите в българските групи, че търсите работа и дори да сте някакви майстори, дори да имате някакви умения, ако не знаете език, пак някой може да ви изложи да работите за по-малко пари или като цяло изобщо да не може да се намерите работа. А когато знаете език, винаги може да се обновите CV-то, да кандидатствате и винаги може да отидете на интервю подготвени и уверен в това, че каквото и да кажете, няма да... Дори езика ви да не е перфектен, поне знаете, че те ще ви разберат и знаете какво те да очакват и те знаят какво да очакват от вас също. Другото нещо, когато знаете езика, няма значение дали са в Англия или в която е друга държава, предполагам, че е абсолютно по същия начин и че винаги може да се възползвате от нещата, които се предлагат в държавата, като направим допълнителни курсове, дали ще е за кариерно развитие или дали ще е тотална смяна на кариерата, езикови курсове, някакви други допълнителни обучения като университет, нещо, което да ви носи някаква допълнителна квалификация. Всички неща от този тип може да са полезни за вас, ако знаете език. Друго предимство на това да знаете език също е когато работите или се запознаете с нови хора, които дори да не са от тук, но знаете език, винаги може да излезете с тях и докато се говорите, просто познавате тяхната култура и всичко свързано около тях. Примерно на работа мога да дам пример, че има хора, които са от Южна Америка, има хора, които са от Африка, от няколко страни в Европа и дори от Азия, така че просто сме събрани от много различни страни и естествено универсалният език е просто английския. Но така може да опознаете не само останалите хора, но и останалите държави и култури като цяло. Друго нещо, което също ако искате да излезете дори сами, да искате да излезете навън, правилно много е популярно да отидеш на пъб в UK. Ако искате да отидете сами, просто трябва да стоите и да пиете сами. Докато ако отидете и седнете на бар, винаги може да се заговорите с бармана, който е там. И те имат винаги много интересни истории, които да ви казват. Естествено, предимствата пред това да знаете език от това да не знаете език са доста по-големи. Ако дойдете в Лондон специално, може да се оправите без език, просто защото тук има толкова много хора, половината от тези хора са даже... Добре, половината е доста така преувеличено, но една част от хората дори не говорят език. На много места хората не могат да говорят на английски, може да ви разбират. Но ако не знаете език, не е най-лошото нещо, което може да ви се случи тук. Но ако знаете език, просто е доста по-добре за вас. Като начало ще ви е доста по-лесно. Няма да разчитате на българските групи, някой да ви скара ден за 50 паунда или да ви уреди интервю за работа и някакви такива неща срещу заплащане. Ако вие сами може да се оправите. Това ще ви е един много голям плюс още в началото, но дори да не го знаете, ако след това го научите, това ще ви е наистина още по-голямо предимство, да може да се оправите в живота тук в ежедневието и да може да се насладите на Лондон, така както нормалните хора биха се насладили, които могат да се разхождат, да се срещат с нови хора, защото мисля, че магията на Лондон е точно в това, че има хора страшно много страни и хора, които може да просто да се запознаете. То това беше от видеото, надявам се да ви е харесало. За още подобни видеа се абонирайте за канала, харесайте видеото,
А може да ми следите в социалните мрежи, ще има долу линк в описанието. И чао до следващото видео! Всички от тези сорт, вие може да... Всички от тези сорт. От този. Та всички този тип неща, може ти... Този един тип, да. Пак ти нещастниците. И каквото и няма нормално чукане през почтата. А то може да се опитва да се отвори. Сега.